Колкото един римски мост е възможно да бъде грандиозен, реката и легендата. Ето, камъните на моста. Както виждате, са откъртени. Точно това е. От един от крайните камъни казва, че се намира жълтиците. Ето е реката, по която съм се запътил аз. Реката Стария римски път. Сами виждате останалите павета, още от древните римляни. Пътят се простира покрай реката. Обаче с времето е завладян от природата, в което естествено няма нищо лошо. Както виждате в момента вървя по пътека, по маршрута, който предначертах. Реката с раците е отляво. Много приятно място. Чудесно просто. Просто усещаш как атмосферата те обгръща. Ето. Не е красота просто. Растения, на които изобщо не им знам името. Това обаче не им пречи да бъде подходяща установка за любуване. Ето вижте, стена или кале е имало там, защо не е? Защо не е и втори римски мост? Нищо чудно. Ако реката е била буйна, нищо чудно да е имало някакъв втори римски мост. Свързваш двата хълма ли? Не мога да кажа за сега нищо, но ако има доста големи скали. И това, както виждате, продължава. Ето по-ясна картина. Това продължава. Може би е била кула. Прекалено съдно. Да използвам камерата, понеже започва да вали. Ето ме къде съм. Можете да видите. Така, ето това са имотите на хората. В момента започвам да вървя по пътеката и да си ходя ето над мен останалата част от гората. И в момента вървя по една пътечка до рекичката. Видяхте обработваемата земя. Тук се разклонява един от потоците, с който поливат земята си хората. И това ми се струва, че е примера за екопът в момента, по който вървим, драги зрители. Куковица. Така е. Ето. Доста влага има тук. Растителността направо ще стане поне 1 метър. Поне един. Добре. Следва кратък преход и след това отново включване. До след малко. Не е лошо място. Както за нива в Балкана, така и за... Сами може да видите. Хората са се опитали и са направили
нещо смятам доста сполучливо. По-близък план. Парак ли си? Ето виждате. Да се качим догоре. Искате ли? Хайде да видим как са го направили. Упс. По принцип не знам дали ще мога да снимам толкова близо, но поне ще се опитам, както знаете. Почти всички опит не вреди. Нали така? Ето тук хората са се опитали да направят нещо. Много виждате гората, реката, пътя след малко. Да. И пак, да видим сега. Изливано е бетон. Ето вижте. Още един път. Празен ли е с решетки, да. Ново измазан. Нощен режим. Не знам точно какво толкова се види, но нощен режим е. Още не е много, но се постара. Оказа се, че сме на екопътека. Ето вижте, дренето на български и английски. Да ви честит превода. Така, ето пътеката. Ето, вече може да се каже, че сме на първи от екомаршрутите. Естествено не съм аз човека, който е открил топлата вода през детските ми години, но хората са се постарали все пак. Ето, това наистина е доста сполучливо. И я да видим сега още една табела, която можете и вие да я разчетете. Към град Брацигово. Вдясно. И отиваме към град Брацигово. Последните ми кадри в момента. Град Брацигово. Виждаме ли си табелата? Не би била толкова добра, за да се види, да се прочетат тук. Но ето, че сме в покрайнините. Виждате тук крайния квартал, новия квартал, както му казват. И трябва сега да отида някъде натам, по шосето. Няма по жицата, иначе ще да ходи по жицата. Чао за сега!